Добро утро на всички, вече добър ден. Добро утро. Ще подпишем споразумение за общо явяване на изборите. Само обединението може да доведе до успех усилието за демонтиране на едноличния модел. Готови си? Да не правят, не се разменяте си. Ще получа една папка с Това да, гледайте, мен го... Може ли към нас да погледнете като майката? Телефон. И като президента Тръмп, покажете вътре какво имате. Малко ще ви разкажем, колеги. Президента Байден е актуален в момента. Но сам също може да се погледне чудесно навсякъде. Готово. Готови. Долу на пейката на Словекия. Пейката ще дойде. Ще дадем възможност. Долу към пейката. Мария? Хаджигян, вътре ли или слезем? Да пускаме Мария. Не, той влезе да се вземе тези. Къде се вземе при? Там на повече пространство. Ще разсмут за... А на пейката няма да се. Тук някъде ще съм, само че... Къдете се скана без депресия. Тук... Аз ще съм тук. Вика малко размяна. Да, за всички е по-добре. Да. Само че дига и още, да. Това е добре ли е микрофона? Чакайте. Има ли аз? Добре ли е микрофона? Готови ли сме, колеги? Не. Чакаме. Те камерите може да ти тичат? Не, тук са по-правилно, че изчакаме. Нека да сме готови всички. Още повече 10:30 сме казали. Обратно, да. Така. Това е съдебната ни папка последните 6 месеца. Една от съдебните папки. Продуктово позициониране. Да, имам и такава с гешата позор. Те ходят в заседание и ги оставям на видимо място, на видно място в зала.
Добре, но защо подписахте и за какво подписахте? Айде. Както обявихме преди 2 седмици, днес подписахме споразумение между двете граждански организации, партньорската мрежа Изправи се БГ и неформалното обединение Отровното трио и гражданите за съвместни действия и общо явяване на изборите. Това е втора крачка от обединението срещу едноличния модел. Първата крачка беше постигането на договореност за общи усилия за осигуряване на честни избори. Имаме принципна договорка с партията на Слави Трифонов и се надявам през следващите седмици да постигнем такава и с Демократична България за общо наблюдение на изборите и за паралелно преброяване на парламентарния вод. Третата стъпка ще бъде сформирането на критично политическо мнозинство в следващото 45-то Народно събрание, което да извърши истински реформи, не реформи на ушким, каквито имитираше Борисов, а истински реформи и да постигне демонтиране на едноличния модел. Ние заявяваме нашата готовност за такива общи действия. Защо според нас е необходимо обединение? Защото срещу себе си имаме нещо голямо, нещо много богато, нещо много ретроградно, с кюлчета и с пачки, което стана толкова голямо и толкова богато, защото липсваше обединение. Това еднолично нещо може да бъде демонтирано само чрез общи съвместни усилия. Силата е в обединението. Ние от двете формации гледаме в бъдещето и е време заедно с гражданите да оставим Борисов в миналото. Защото докато хората изработват най-модерни ваксини, българският премиер Борисов онзи ден в двора на една пловдивска болница се чудеше 45-годишния ЗИЛ дали е камион или е хладилник. Време е да оставим Борисов заедно с хладилника ЗИЛ в миналото. Време е да превърнем 45-годишния хладилник ЗИЛ в музей на Борисовщината. Борисовщината, която ние оставихме да ни управлява повече от 11 години. Затова днес подписахме споразумение за съвместни действия преди, по време и след изборите, за общо явяване на изборите, за общи листи. Съвсем скоро, в следващите седмици, ще обявим и критериите за формиране на тези листи. Очакването на Изправи се БГ е в тези листи да влязат много граждански лица, много активни хора, граждански активни хора, хора с кауза, много доказани специалисти. Изправи се БГ сме повече от 1 година на терен сред хората, подкрепяме различни граждански каузи и моето истинско желание е хората, които стоят за тези граждански каузи, хората от инициативните комитети, от гражданските комитети, да намерят свое представителство в тези листи. Независимо как се определят, абсолютно не ангажирани политически, леви, десни, партийни, безпартийни, активните хора на България да намерят място в тези листи и свое представителство. Аз признавам си, имам особена чувствителност към жените, към момичетата, към тези от тях, които са с активна гражданска позиция, които стоят зад зелени каузи, които се борят срещу презастрояването, за чиста природа, срещу замърсяването на водата, срещу зариването на България с боклук, медицинските сестри, майките на деца с увреждания. Ще настоявам тези хора, тези жени, активни жени, да намерят своите места в листите, така че наистина да имат свое представителство и да отстояват каузите си вече през българския парламент. Ние се договорихме за 6 основни положения в споразумението, което вие ще получите. Първото е осигуряване на честни избори. Второто е съвместно участие с общи листи на предстоящите избори. Третото е усилия за създаване на мнозинство, политическо мнозинство, което да демонтира едноличния модел, изработването на обща
платформа, обща управленска платформа. Изправи се БГ вече обявихме нашите 70 мерки, които са в 10 ключови области, но пред скоби в тази управленска платформа ще бъде правосъдната реформа, подкрепа за бизнеса и, разбира се, осигуряване на драстично, безусловно повишаване на доходите на българските граждани и преизчисляване на пенсиите, без това да застраши финансовата стабилност. И ще създадем и парламентарна комисия, която да направи една проверка, една ревизия на управлението, 11-годишното управление на Борисов и на знаковите сделки от целия преход. Ще регистрирате ли партия или коалиция? Кафяви медии не отговаряме на въпроси, някой друг. Ще регистрирате ли партия или коалиция? Как ще се явите на изборите? Или чрез... Партия мисля, че няма да регистрираме. Това го казахме сигурно 10 000 пъти. Как ще се явите? Работим широка коалиция. Също това, което направихме днес, както каза Мая Манолова, това е втора стъпка към разчупване обаче на политическите стереотипи. Значи, у нас до сега е правено едно и също нещо. Ние от ден първи правим различни неща и ще продължим да правим различни неща. Единственият начин да се съединим всички заедно, да победим корупцията, тъй като срещу нас има огромен мастодонт, пълен с милиарди, с килчета, с много власт, с много корупция около себе си. Така че единственото нещо, което можем и трябва да направим, е да се съберем всички заедно. Това и правим. Тъй като реално реализирането на вашите политически идеи минават и през влизане в парламента, ще има мандат на коя партия бихте да се явите на изборите? Ще договорим допълнително кои ще бъдат партиите. Знаете, че Изправи се БГ е партньорска мрежа, в която участват граждански организации, инициативни комитети, но и партии извън статуквото на 44-то Народно събрание. Тези партии бихте ли ги изредила? Ами ние сме ги казали отдавна. Тези партии са Движение 21 на Таня Дончева, Движение България на гражданите, ВОЛТ, Земеделски народен съюз, социал-демократи, Нова алтернатива. Ние ще се договорим, ние сме и отворен формат и има още желаещи, които да се включат в партньорската мрежа. Триото също работи с определени партии, така че тепърва ще се договорим кои от тези партии ще дадат своята регистрация за участие в избори. Виждаме зад вас Румен Йончев, той беше председател на България без цензура. Как ще коментирате грабежа в КТБ? На въпроси на кафяви медии не отговаряме. По-важното е... По-важното е, че сега в момента се правиха граждани. Партиите не са важни. Гражданите са важни. Нека да се изслушаме. Нека да се изчакайте малко. Кой ви кара да мислите, Приятен ден на всички. Кой ви кара да мислите, че вие сте Кафяви медии не отговарям на въпроси. Благодаря, колеги, за отразяване.